Здравейте, хора! Сега видяхте ли нашите медии колко са продажни? Как искаха да ни втълпят в нашите мозъци, че как ли не, момчетата от Русе са прибили без нищо американската нинджа сланеца, там началник на кое беше там в полицията или къде в Русе. Как без нищо те са го прибили и трябвало да им се стесни пространството, оня министъра с очелата, дето оня Цайс, дето се изказа, че на тези момчета трябвало да им се стесни пространството. Ко правим сега? Ще има ли оставки? Сега май изисквали някакви записи от някакви видеонаблюдения, от някакви камери и излиза така, че на ланеца, на полицая, на това, на заместник, на шефа на полицията или какъв е бил, да не ме интересува, Пламен Ланец или как му вика, не знам. Неговия спътник, който се е возил до него, е станал, излязъл от колата, приближил се и през отворен прозорец на момчетата, набива някакъв, удря ги, провокира момчетата и те при самозащита, естествено, стават и лупа-лупа нокаут на американските нинджи и на дваната. Но мисълта ми беше отначало медиите, нашите медии, искат да ни промият мозъците с тезата, че американската нинджа е отивал на фитнес, началника на полицията, и нашите момчета прави някакви дрифтови там алабала, и той като културен полицай на град Русе, като културен началник на полицията, им направил забележка и те са станали, това е нашето лично пространство и лупа-лупа, разбирате ли? Ето така правят манипулация на българския народ. И като ви казвам, да не се делим, а да сме единни и да си оправим държавата, вие ми са правите тук вари в Индия, вари зад Индия. Вижте си първо медиите. Такива продажни медии, докато има, и продажни политици, като оня заместник, какъв е там с очелата, как се изказа там, като каза на тези момчета трябва да им се стесни личното пространство, такива трябва да подадат оставка незабавно. Момчетата също трябва да бъдат пуснати незабавно и да се търсят правата и да осъдят държавата. А медиите, никой не трябва да пуска телевизора. Абсолютно никой да не гледа телевизия, защото тези медии ни промиват мозъците, хора. От началото си знаех, че тук има нещо гнило. От началото. Затова не коментирах нищо по темата. И сега като ми излезе един пост, че вече са намерили, че нещата се променят, ама те с медии как изведнъж, всички национални телевизии трябва да бъдат прекратени. Защото вие манипулирате българския народ. И вече народа на вас не вярва. Така почернихте сумата и хора, вие медиите, почернихте сумата и хора, а тези хора, които ги черните, например, ще ви кажа кой защити единствения политик, който защити момчетата и каза, че момчетата са невинни. Тук, когато се срещнахме в Берлин преди няколко година с Евелин Михайлов, Евелин го има и на запис, като каза, момчетата са невинни. Единственият депутат, дето и медиите го плюят, и народа го плюи. Разбирате ли? Защото медиите са ни промили мозъците. Разбирате ли? Евелин каза, момчетата са невинни и трябва да им се помогне. Те трябва да излязат от ареста. Евелин го каза, има го записано. Защото вие вярвате на медии. Как медиите плюят, то сплюят, то не, вие вярвате. Той сме ни. Значи, както казах последно, ние нямаме мозък колкото една овца. За да вярваме на такива кучета. И също, какво стана със случая в Русе? Така. Затули са с родилката от две могили. Затули са и край. Никой не говори вече. Защо никой не говори, бе? Народе, нали сме народ? Нали сме великите българи? Вижте си медиите. Вижте какви медии имаме, на които им вярваме. Нямам думи просто. Вижте, излезе всичко наяве, бе. Виждате ли? И кой направи този цирк? Кой измисли тази история, дето е отивал на фитнес
и момчетата го набили, нали, по-накратко го карам, а след това промениха тезата, нали, самата теза и промениха, че той бил със семейството си. После измислиха американската нинджа сланица, бил с колегата си. Аз не знам вече какви сте толкова, как му да има такива продажни хора, бе? Абе, нямате ли семейства, бе? Нямате ли деца да ви срам, че ще оставите такова име ще оставите, бе? Кучета мръсни. Чак като говоря се отвръщавам. Отвръщавам се от вас. Айде да видим сега, ще има ли оставки, ще има ли наказани. Айде да видим сега, гледаме какво ще стане. Айде да видим сега какво ще стане.